Как беше също Ямбол? Ямбол си е доста добър отбор, обаче червен картон получиха във второ полувреме и ние ги надиграхме. Да. А защо получиха червен картон? Червен картон? Какъв момент беше? Нашия излизаше един на един срещу вратаря и той фаулираше. Да. А вратаря добър ли беше? Моля? Добър ли беше вратаря? Вратаря на Ямбол? Да, вратаря на Ямбол. Беше ли добър или не? Според мен, да, добър беше. Да. А пази ли хубаво? По принцип? Да. А ти защитник ли го играеш? Не, аз съм крило. Да, ясно. Искам да питам, беше ли толкова експлозивно от твоя страна? Ексклюзивно? Да, в смисъл, че когато влезеш на някъде, където, нали, когато влезеш на терена, как се чувстваш? Днеска влязох супер. Да, супер си влязъл. Също искам да питам дали обстановката беше за тебе, нали? Да, аз обичам обстановка на нашия отбор. Харесвам, всичко е наред, всеки се подкрепя. Да, благодаря.